Вече си абсолютно убеден, че си разплел играта. Можеш ли да ни кажеш на кои хора вярваш? Така, значи в Лори и в Ники, както и в Иван съм на 100% сигурен, че са от моя отбори, че са от добрите. Ще пробваш ли да им кажеш ролите един по един? Така, Иван и Лори знам, че са бабата и внучето. Кой е бабата, кой е внучето? Бабата е Иван, Лори е внучето и е Шут, което Добре. е доста ключово това, което се случи и как разплехме играта. И още от първия ден, след като разбрах, че не са се будили и почнахме да си говориме, почнах да казвам на всички, с които си говорих, включително и на Кико, което е ключово по-късно, че Лори е много важна роля, за да може, ако някой от тях, тъй като трябваше още да ги проверя, че за да може, ако нещо се обърка, да гласуват за Шута, който първия път, когато умре, не умира. Така. И това, което се случи след тази вечер, беше, че Кико беше много изненадан от факта, че Лори не е гътната, при положение, че тя и Иван бяха представени на номинациите предния ден като потенциални баба и внуче и че само Ники си замина. Така, това е едното нещо. Тоест, какво е твоето подозрение? Моето подозрение е, че Кико е демона. Можеш да ви кажеш кой демон точно е? За сега клоним всички към Шабалот. Това е едното. За миньоните му аз лично проверих Ваньо и съм сигурен, че той е човек, който не се е будил, и другия човек, който проверих е Ники. Той знам, че се буди всяка вечер. И Ваньо е или шефчето, или нейния убиец. Криси е другия миньон, който се издаде първата вечер, че е кръстника. Тоест, ние знаеме двата миньона. Сега какъв е плана? Убиваме Кико, който е демона, и на следващия ден ще убиеме миньона, който знаеме, за да, в случай, че Ваньо е шефчето, да не загубим играта, ако изгоним наш. И играта става доста проста в такъв случай. За някои от другите имаш някаква информация? И за някои от другите, за Петър, който убихме, реално нямах информация. Знам, че Цецо от нашия отбор, защото това го потвърдиха и Ники, и Лори, както и бабата, която слава Бога ще е жива, но да, горе-долу по метода на изключването стигаме до тези тримата, че са лошите. Другото, което е, имахме пътник, който беше сестра ми Вики, и тя играеше за отбора на добрите. И това беше доста силно подсказано още в началото, а хората, които много силно натискаха да я изгоним, първият от тях беше Ваньо. Точно това ме накара да имам подозрения към него за това, че е потенциален миньон, защото сега човек, който може директно да изгони миньон и публично дойде и каза, нали, кажете ми кой да изгоня, защото след малко си тръгвам, да кажеш, айде да я гоним нея, за да не отрепаме потенциален миньон, нали, беше доста очевидно, ама не се досетихме на първото гласуване, така че, да, това са ми. Ваня, защото, нали, издава се с начина си на игра, Криси сама се издаде в началото, както се видяли и други хора, и Кико сега след тази нощ се издаде, че е най-вероятно демон, защото се изненада, че Лори е жива. Окей, благодаря. Айде, мерси.